Обичам никога и нищо да не смятам. Е, дявола. Снегът напомня света медальон. Докоснал с кръст гърдите на земята. И като реч снежинките се ронят, оставят своя нежен отпечатък. Блести светът със святата висулка, защото трепка с пулса на сърцето му. Аз тръгнежа чисти, пак обула, минавам тихо, без да ме усетят, доволните от своя съм блажен, успорили стремежа на сълзата. Навярно ще си купям хепиен. Аз не се научих да пресмятам. И нося сняг, подобно сенки белени, в шепата си бяла водна лилия, да бъде пълна, ако ме простреля, с една надежда.